за микрофона. Отдавна не бях чувал толкова много фотоапарати да заглушават спикерите в залата и интересът към събитието е изключителен. Явно Варшавски особените самити, една от особените срещи. Господин външен министър, господин заместник министър на отбраната, господин посланник на Полша, домакин на Варшавския съмит. И разбира се, винаги в такива случаи трябва да започвам с председателя на Европейския съюз в България, словашкия посланник Марián, но като с него имаме днес еднакви вратовръзки, го оставих за десерт в обращенията. Варшавския съмит на НАТО наистина беше много специален. Днес ще чуем, вчера чухме една американска гледна точка за развитието в Варшава, но днес ще чуем и една български и няколко европейски гледни точки по този въпрос. Ако трябва аз с една дума да обобщя какво ми се стори като най-значително в този съмит, което според мен убягна за сега от погледите на анализаторите. През 1949 година Вашингтонския договор определя зоната на действие на договора. Зоната на действие на договора, това е на север от тропика на Рака, което е горе-долу 23-я паралел. А Варшавския съмит на НАТО много ясно за това, че киберпространството е новата отговорност на действие на договора, за която никой не може да каже дали е на север или на юг от тропика на Рака. Наистина това беше един забележителен съмит и много се надявам неговите решения да бъдат приведени в действие. Днешното събитие го организираме с много любезното съдействие на Дипломатическия институт към министъра на външните работи. Благодаря на Таня Михайлова, благодаря лично на министъра на външните работи, с Българо-американската алумни асоциация и с фондация Конрад Аденауер. И аз съм изключително радостен да дам думата за откриване на председателя на Конрад Аденауер за България, на изпълнителния директор, господин Торстен Гайслер, който освен всичко друго е, преди да дойде в България, се е занимавал с практическа политика в Германия. Той е бил и кмет включително на своя град. И много се радвам, че в Конрад Аденауер е представено у нас с един човек, идваш от най-реалната възможна политика, локалната политика на Германия. Господин Гайслер, имате думата. Thank you very much for these kind words of welcome, Your Excellencies, ladies and gentlemen. I'm very grateful to Atlantic Club for giving us the chance to co-organize this conference. We are honored by the presence of the Foreign Minister of Bulgaria, Mr. Daniel Mitov, by the presence of a lot of ambassadors from countries that have their missions in Bulgaria. Everybody is, of course, warmly welcome. Solomon has already said that this is a very relevant conference because we are in the aftermath of the NATO Warsaw Summit. And today we are going to talk about its implications for the future. Yesterday, these results were discussed by the NATO-Russia Council. I watched yesterday's evening news and I studied today's newspapers. But the meeting did not make big headlines. I understand that no substantial progress was made. I also note that the Russian ambassador to NATO, Alexander Grushko, called the measures that NATO agreed on during the Warsaw Summit counterproductive, confrontational, and essentially weakening pan-European and regional security. Compared to the harsh rhetoric, the threats and allegations that we are used to from Moscow's side, this can be seen as a moderate reaction. Of course, we'll have to see whether further comments will be made today. I do, however, have the impression that the message that was sent out by the Warsaw Summit has been understood.
The summit shows that all the 28 member countries are determined to fulfill their obligations. While NATO remains open for dialogue with Russia, it has also made clear that we are determined to defend ourselves against any form of aggression. The summit was a demonstration of solidarity, especially for those member countries that are deeply concerned about their national security due to the political developments in recent years. The summit showed that cohesion in NATO is strong. It's strong within Europe, and it is strong between Europe and our transatlantic partners. NATO will increase its presence in Poland, Lithuania, Latvia, and Estonia. The alliance deterrence and defense capabilities will be consolidated. The approach explicitly includes a response to hybrid threats, that is, scenarios similar to those Russia implemented in Ukraine, in which the classic boundaries between war and peace are consciously blurred. NATO stands for deterrence and dialogue. We want to continue the dialogue with Russia. The NATO-Russia Council met in April, and Russia was and offered another meeting before the Warsaw Summit, but regrettably it turned down that offer. However, Russia is conscious that the deployment of 4,000 troops in four countries has an exclusively defensive character. 4,000 troops do not change the military balance. This has obviously also been understood by the Russian government and parliament. Official reactions in Moscow were so far moderate. The foreign ministry said that they were closely studying the decisions of the NATO summit and expecting precise explanation at the NATO-Russian Council. Well, these explanations have been given. And the chairman of the Foreign Relations Committee of the Federation Council of Russia, Mr. Konstantin Kosachev, said that NATO's decision will hardly change anything radically in the relations between Russia and NATO. It is, however, ridiculous if when some Russian media accuse NATO of pursuing an openly anti-Russian agenda or to plan further confrontation with Russia and eastward expansion. When, however, Kremlin spokesman Dmitry Peskov claims that it is absurd to talk about any threat coming from Russia, or Mr. Kosachev adds that because of this deceit, I can hardly believe that they expect us to trust these assertions. We did not forget to Ukraine's President Petro Poroshenko's Russian President Ukraine's President Petro Poroshenko, Russian President Vladimir Putin told him during conversations over the phone in September 2014 that he could take Warsaw, Riga, Vilnius, and Bucharest within 2 days. At that time, I lived in Bucharest, in Romania, and I remember that these remarks, that were never denied to have been made, caused horror in Romania. But not only in Romania. And of course, Russia undermined confidence by the fact that it has breached the NATO-Russian Founding Act and violated international law by annexing. And we observe attentively what the Russian army is trained for. Of course, every country has the right to exercise its armed forces. We will do that ourselves. But we must watch the scenarios to understand the intention of the exercise and maneuvers. An example was Zapad 2013. According to Russia's official notification, Zapad 2013 was to be an exercise bringing together 12,900 troops to oust a terrorist element that had seized Belarus territory. According to observers, the actual number of troops in the exercise was 4 to 5 times higher than the number given in official Russian briefings. And the nature of the operation was not about counter-terrorist operations, but the Russian troops carried out typical conventional military operations, including rapid reaction operations, airborne operations, tactical operations, and amphibious operations. Naval maneuvers and live missile firing were carried out in the Baltic and Barents Sea. Nuclear forces were put on alert and strategic bomber fights along the Finnish border. All of this strongly indicates that Zapad 2013 exercises went far beyond counter-terrorist operations. Than was depicted as an enemy in Zapad 2013 exercise. From all the available evidence, it was first and foremost the Baltic countries. The Baltic countries' troops, backed by other NATO forces, and quite intriguingly, Finnish troops. It cannot surprise that this maneuver and the others that followed raised deep concerns, especially, but not only, in the Baltic states and in Scandinavia. This is why NATO does not only stand for dialogue. Nobody wants confrontation with Russia. We want to live in peace with that country.
As NATO Secretary General Jens Stoltenberg rightly said, that Russia cannot and should not be isolated. But we are forced also to make clear that NATO also stands for deterrence. And this is the signal sent out from the Warsaw Summit. As Chancellor Merkel put it, and I can't put it better, deterrence and dialogue, that is a firm commitment to solidarity with our alliance partners under Article 5 of the NATO Treaty, and extending a hand for dialogue. These are not opposites, no, they are inextricably linked. With this quote, I would like to conclude my remarks. Thank you very much for your attention. Thank you very much, Thorsten. I would like to underline what you say. No one wants confrontation with Russia, and the recent developments in the Turkish-Russian relations just prove this. With having said that, I will be very pleased to ще бъда много съм радостен в момента да дам думата на ръководителя на българската дипломация и един от живите участници в Варшавския съмит на НАТО, защото всички ние тук сме анализатори, но има и живи участници, това не трябва да се забравя. Външният министър на Република България, негово превъзходителство, Даниел Митов. Заповядайте, господин министре. Благодаря, уважаеми господин Паси, уважаеми дами и господа, ваше превъзходителство, уважаеми господин Гайслер, аз се надявам, че след 50 години пак се обръщат към мен като към един от живите участници. Подобен род събитие. На мен обаче се пада, как да кажа, скучната задача да очертая рамката на решенията, които бяха взети в, по време на срещата на върха на НАТО във Варшава. Колкото и да е скучна тази задача обаче, колкото и да е суха материята, тя е изключително важна за бъдещия подход на Северноатлантическия алианс към предизвикателствата, които се изправят пред нас в съвремието. И може би трябва да благодарим на тези предизвикателства, защото те ни накараха да се замислим за слабостите, които имаме, които имахме и поправихме, които все още продължаваме да имаме пред колективната ни сигурност. И както много често обичаме да повтаряме, то това е някакси клиширано, но е все пак изключително вярно, предизвикателствата, рисковете създават и възможности. И ние трябва да направим всичко възможно на случая, за да ги идентифицираме тези възможности и да направим всичко възможно, за да извлечем ползи от тях. Вие знаете, че една от основните задачи на самите във Варшава беше да бъдат препотвърдени поетите ангажименти в Уелс и да бъдат отчетена високата степен на тяхното изпълнение, включително пълното прилагане на плана за готовност за действие и придържане към усилията за увеличаване на разходите за отбрана. Във Варшава държавните правителствени ръководители се обединиха около позицията, че ще работят за по-силен, по-подготвен и единен алианс, способен да упражни 360 градусово възпиране, отговаряйки на предизвикателствата от всички географски посоки. Затова, придържайки се изцяло към ангажиментите си по член 5 от Вашингтонския договор, НАТО запазва те аспект НАТО да се запази като единствена по рода си област на свобода, мир, сигурност и споделени ценности. Последното в никакъв случай, по никакъв начин не бива да го забравя. В този смисъл беше препотвърден ангажиментът за ефективно изпълнение на трите основни задачи на НАТО – колективна отбрана, управление на кризи и сигурност чрез сътрудничество, залегнали от стратегическата концепция на Алианса. Както се отбелязва и в заключителното комюнике, действията на НАТО са породени от променената среда за сигурност и създадената арка на несигурност и нестабилност по периферията на НАТО и извън нея. Днес Алиансът е изправен пред редица предизвикателства от изток и от юг, от държавни и недържавни субекти до тероризъм, кибератаки и хибридни заплахи. Агресивните маневри по периферията на НАТО, придружени желанието и за постигане на политически цели, чрез заплахи и използване на сила, са източник на регионална нестабилност, представляват сериозно предизвикателство за Алианса и заплашват нашата основна цел за единна, свободна и мирна Европа.
Влошената ситуация по сигурността в Близкия изток и Северна Африка, генерираща мигрантски и бежански потоци, също се явява сериозно предизвикателство. Тероризмът в лицето на ислямска държава, така наречената ислямска държава, е достигнал безпрецедентно ниво на интензивност и вече се простира и на европейска територия, което представлява непосредствена заплаха за нашите страни и международната общност. Средата за сигурност Балтийско и Черно море също се разглежда като сериозно оглушена вследствие на растващите руски военни способности. Когато погледнем източния фланг, в този контекст беше взето решение за разполагане на ротационен принцип на 4 многонационални батальонни бойни групи в Естония, Латвия, Литва и Полша, нещо, което вече беше споменато. Участието на Съединените щати, Германия, Великобритания и Канада като рамкови страни в изнесеното предно присъствие ще изпрати ясен сигнал за запазване на силната трансатлантическа връзка. По отношение на югоизточния фланг на НАТО беше взето решение за разработване на адаптирано предно присъствие. Утвърдено бе стратегическото значение на Черно море. Държавните правителствени ръководители взеха решение да продължат да подкрепят регионалните усилия на крайбрежните черноморски държави, насочени към проектиране на стабилност и сигурност. В допълнение беше поставен фокус и върху засилване на диалога и сътрудничеството с Грузия и Украина. Трябва да споменем, че за пръв път се... Предстои военните органи на НАТО да разработят опции по адаптираното предно присъствие на Алианса на Юго-Исток, включително за Черно море, до срещата на министрите на отбраната през месец октомври тази година. Когато говорим за отношенията между НАТО и Русия. Естествен момент от срещата бяха решенията по отношение на, по отношенията между НАТО и Русия. Но с действията си в Украина, Русия наруши международните си ангажименти, ценностите и принципите, които бяха в основата на отношенията между НАТО и Русия за на Европа и евроатлантическата архитектура на сигурност. В отговор, НАТО взе решение да прекрати практическото цивилно и военно сътрудничество. Това ни позволява да комуникираме ясно нашите позиции. Алиансът остава отворен за фокусиран и съдържателен диалог с Руската федерация. Налице е общо виждане сред съюзниците, че няма противоречие между тези два елемента. Очакванията са руската страна да се ангажира на реципрочна основа в съвета НАТО-Русия и да бъде насърчена да се ангажира с действия за осигуряване на прозрачност и снишаване на риска по отношение на военните дейности. Алиансът не търси конфронтация и не представлява заплаха за Русия, но не може да прави компромиси с принципите, върху които почива общата ни сигурност. НАТО се стреми да бъде прозрачен, предвидим и решителен същевременно в действията си. В рамките на срещата бе обявена и първоначалната оперативна способност на системата за противоракетна отбрана на Алианса. Потвърдено бе, че противоракетната отбрана е с изцяло отбранителен характер и не е насочена срещу Русия и подкопаването на нейния стратегически ядрен потенциал. ПРО е създадена единствено и само, за да защитава територията и населението на Алианса от заплахи извън евроатлантическата зона. Темата за противоракетна отбрана е гарантирана и от силния политически контрол на Алианса върху нея. В случай, че Русия изяви готовност за дискусия по ПРО, Алиансът остава отворен за такъв тип диалог. Аз имах възможност да подчертая пред колегите си следното. Ние водим в момента диалог с Руската федерация на две нива. Едното е чисто оперативно-военното ниво, което осигурява комуникация във връзка с избягването на какъвто и да било вид военни инциденти. Това е едно. Второ, води се диалог по отношение на определени конфликтни зони и решаването на ясно дефинирани конфликти, създадени през последните години. Но това, което ние не правим, а трябва да правим според мен в диалога си с Русия, е да задаваме малко по широк, по-широка рамка на този разговор.
Много често ние чуваме от страна на Руската федерация, че тя всъщност се защитава. И защитава някакъв свой специфичен културен код, някаква културна матрица. Че не иска да бъде цивилизационно колонизирана от Запад. И аз веднага бих задал въпроса, добре, хайде да го дешифрираме в разговор този културен код. И да видим какво точно защитава Руската федерация точно. С какво този културен код, дешифриран, ако му направим дисекция, с какво той е несъвместим с европейския и евроатлантическия ценностен набор. Нашият е много прозрачен. Нашият набор от ценности, върху които стъпваме, е много прозрачен. И той е известен на цял свят. И обаче искаме да знаем какво седи от другата страна и какъв свят си представя Русия. А и в същия момент какво ще изнася. Защото когато дефинираш такъв код, е ясно какво общество искаш да градиш. А ако имаш такъв код, това означава, че ще искаш и да го разпространяваш отвъд своите граници. Не искаме да знаем какво е това. Или е просто някакъв вид кух разговор, с който да се оправдават определени действия. Трябва да осветим това. И аз мисля, че този разговор тепърво трябва да предстои. По политиката на отворени врати потвърдихме основополагащия принцип, че евроатлантическата интеграция на страните е движеща сила за насърчаване на демократични ценности, провеждане на реформи и установяване на върховенство на закон. Това осигурява стабилност и засилва колективната сигурност. Вратите на НАТО стават отворени за всички европейски демокрации, които споделят ценностите на Съюза и които имат желание и са способни да поемат задълженията и отговорностите, проистичащи от членството. В този смисъл се запазва съюзният ангажимент към интеграцията на държавите, стремящи се към членство в НАТО. Това са Грузия, Република Македония и Босна и Херцеговина. Съгласихме се да продължим да оказваме подкрепа и да насърчаваме техните усилия и стремеж към членство. Държавните и правителствени ръководители приветстваха Черна гора, която вече получи покана за членство и присъства на всички заседания на срещата като наблюдател. След приключване на процедурата по ратификация от всички страни членки, Черна гора ще бъде поканена да се присъедини към Вашингтонския договор и да стане 29-ят член на Съюза. В областта на киберотбраната, срещата на върха взе решение да работим и за засилване на способностите на Алианса в областта на киберотбраната, като киберпространството бе признато като отделно измерение на отбраната, или така наречения operational domain, което всъщност представлява огромен успех в усилията на НАТО да осигури отбрана в всяка една сфера. В този смисъл приехме документ за задължение в областта на киберотбраната, а Българския министерски съвет вчера прие и стратегия за киберотбрана. С този документ се ангажирахме да инвестираме в националните си мрежи и инфраструктура така, че да отговорим на съвременните предизвикателства. Това от своя страна ще повиши устойчивостта на Алианса както индивидуално, така и в колективен аспект. Променената среда за сигурност и многоизмерният характер на заплахите изискват от НАТО да се справя с всякакви предизвикателства, проистичащи от различни посоки. НАТО взе решение да запази способността си да реагира и на кризи отвъд своите граници, като остане активно ангажирана с проектиране на стабилност и засилване на международната сигурност чрез взаимодействие с партньорите и други международни организации. В този смисъл държавните и правителствени ръководители подкрепиха насърчаването и проектирането на стабилност чрез оказване на подкрепа за партньорите. Постигнато беше съгласие за започване на обучение и изграждане на капацитет в Ирак. Лидерите на държавите членки също така решиха, че способностите на Алианса за въздушно предупреждение и контрол ще подпомагат глобалната коалиция в борбата срещу ИДИЛ или ДАЕШ, като осигуряват необходимата информация и данни. Когато обърнем поглед към Средиземноморието и мигрантските потоци, в рамките на срещата всички се обединиха около евентуалната роля на НАТО в Централното Средиземноморие. При отправено искане от страна на Европейския съюз, Алиансът е готов да окаже съдействие в операцията на Европейския съюз София, чрез предоставяне на способности за разузнаване, наблюдение, логистична подкрепа, изграждане на капацитет за либийската брегова охрана, флот и в контекста на изпълнение на резолюция 2292 на Съвета за сигурност на ООН и в тясно взаимодействие с Европейския съюз.
Внимание, специално внимание, бе отделено и на военноморските способности, които Алиансът предостави в подкрепа на международните усилия в борбата за прекратяване на нелегалния мигрантски поток в Егейско море, развиващ се на фона на бежанската и миграционна криза в региона. Тук трябва да отбележим, че дейностите на НАТО в Егейско море имат съществена роля в предоставянето на информация в реално време. Нещо повече, с участието си Алиансът успя да задълбочи и сътрудничеството с Европейския съюз на тактическо и оперативно ниво. Много важен елемент от срещата в Варшава. Ще обърнем специално подписаното споразумение между Европейския съюз и НАТО. По Афганистан, Украина и именно горе споменатото споразумение с Европейския съюз. В рамките на срещата на върха, съюзниците заедно с партньорите, участващи в мисия решителна подкрепа в Афганистан, се срещнаха с президента на Афганистан Ашраф Гани и ръководителят на изпълнителната власт Абдула Абдула. Всички се обединиха около виждането, че подкрепата за решителна подкрепа трябва да продължи и след 2016 година. Потвърден бе финансовият ангажимент на страните към афганистанските сили до 2020 година и необходимостта от развиване на продължаващо партньорство с Афганистан. Оперативните партньори се обединиха, че няма да допуснат страната отново да се превърне в убежище на терористи. Подчертаха, че остават решени и единни в ангажимента си към изграждането на сигурен и стабилен Афганистан. По отношение на Украина, по време на заседанието на комисията НАТО Украина беше направен преглед на обстановката по сигурността и бяха приветствани плановете на правителството за иницииране и продължаване на реформи. Беше прият и всеобхватен пакет за помощ за Украина. Независима, суверенна и стабилна Украина, твърдо решена да отстоява принципите на демокрацията и върховенството на закона, е от ключово значение за евроатлантическата сигурност. Алиансът потвърди позиция за суверенитета и териториалната цялост на Украина в рамките на нейните международно признати граници. Подкрепихме и правото на страната да реши самостоятелно своето бъдеще и външна политика без чужда намеса, както е посочено и в заключителния акт от Хелзинки. Остро бяха осъдени агресивните действия на Русия срещу Украина, които имат сериозни последици за стабилността и сигурността на цялата евроатлантическа зона. По време на срещата, генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг подписа съвместна декларация с президента на Европейския съвет Доналд Туск и председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер, с която бе потвърдено и стратегическото партньорство между НАТО и Европейския съюз. Декларацията откроява области на сътрудничество, в които двете организации биха могли да задълбочат взаимодействието си, включително по отношение на морската сигурност и противодействието на хибридните заплахи. Още веднъж подчертавам, това е до голяма степен историческа стъпка, която е в отговор, който говорих, че създават възможност. В продължение на десетилетия НАТО и Европейския съюз говореха за повече сближаване, говореха за повече съвместни действия и повече синергия, в крайна сметка, като не беше конкретно свършено. Последните месеци се свърши работа, която не беше свършена в продължение на поне едно десетилетие. И това трябва да се подчертае дебело. Това е един от големите резултати от тази среща. Без да ви отекчавам повече, разбира се, оставяйки на ваше разположение, искам да ви благодаря за вниманието и да пожелая успешна работа и на всички останали колеги, които си изказват след мен. Благодаря. Благодаря, господин министре. Наистина, това, което министър каза за отношенията между НАТО и Европейския съюз, е радващо всички нас. Малко по-късно по тази тема ще говори председателя на Европейския съюз Марián Jakubócy в София. Използвам случая да анонсирам присъствието в залата и на господин Огнян Златев, шеф на Европейската комисия за България. Но до Варшавския съмит се казваше имаше един такъв жаргон в международните отношения, трансатлантическите отношения, че НАТО и Европейския съюз са две планети, живеещи в един и същи град. Града е Брюксел. Сега позволете ми да се обърна към посланника на Полша, Крзисztof Krajewski, който трябва има спешно важно заседание извън тази зала и ни предупреди, че може би ще се наложи да напусне малко по-рано. И
му давам думата с приоритет и с голяма благодарност, че с такова кратко предизвестие се съгласи да участва в нашата конференция. Благодаря, господин посланник, заповядайте. Уважаеми господин министър, уважаеми господин заместник министър, уважаеми господин Паси, уважаеми господин Гайслер, уважаеми господин посланник на Словакия, България, ваше пресвидетелства, уважаеми дами и господа. В началото на моето изказване искам да благодаря на българската делегация, ръководена от господин президента Росен Плевнелиев, както и лично на вас, господин министър, за активното участие в дебатите, които се проведоха по време на срещата на върха. Господин министър, високо оценяваме българската подкрепа за най-важните идеи и инициативи, представени в Варшава. Същевременно искам да подчертая, че среща на върха на НАТО в Варшава завърши с политически и организационен успех, както за Полша, така и за целия пакт. Показахме на света, че можем да се сътрудничим солидарно, за да се противопоставим на опасностите в близост до нашите граници и да се отбраняваме в случай на необходимост. В Варшава НАТО посочи къде се намира граница на агресията, която не бива да се преминава. Това ни дава основание да се надяваме, че ще живеем в един по-сигурен свят. Не само поляците или българите, а всички членове на НАТО. Срещата в Варшава се проведе под мотото «Един за всички, всички за един». Демонстрирахме нашето единство, задружност и солидарност. Нещо повече. Противно на негативната пропаганда, според която събитието ще се проведе против една определена държава, а всички останали въпроси ще бъдат пренебрегнати, Варшавската среща имаше изключително многостранен характер. Обсъдихме всички въпроси, касаещи сигурността на пакта, както и на юг и изток от НАТО. Ще спомена само някои от взетите решения. НАТО и Европейския съюз приеха декларация за укрепване на сътрудничеството в областта на сигурността. Взехме решение за продължаване на мисията на Алианса в Афганистан след 2016 година. Запазихме политиката на отворени врати на НАТО, като отбелязахме, че Грузия е постигнала напредък по пътя към членство в пакт. Посочихме киберпространството като нова сфера за оперативни действия. Потвърдихме подкрепата си за Украина, за нейния суверенитет и териториална цялост. Решихме, че пактът ще осигури самолети АВАКС за ранно предупреждение и разузнаване на коалицията, противодействаща на така наречената исламска държава. И ще стартира нова мисия в Средиземноморие. Взехме решение, че в Полша и Балтийски републики ще бъдат разположени батальони, които ще наброяват по около 1000 войници. Това решение е от особено голямо значение за нас. Радвам се, че в Полша ще бъде разположен американски батальон, който беше обявено от президента Барак Обама в Варшава. Това потвърждава стратегическото сътрудничество между нашите държави. Както се изрази премиерът на Полша, госпожа Беата Шидло, може да се каже, че срещата на върха в Варшава ще остане в историята като събитието, което начерта новата карта на световната сигурност. От гледна точка на Полша е изключително важно, че в Варшава дадохме реален отговор на ситуацията в близост до нашите граници. Моята държава постоянно повтаря, че диалогът е задължителен, но той трябва да се основава върху партньорски отношения и спазване на нормите на международното право. Същевременно, през последните години се наблюдава подкопаване на универсалните правила на международните отношения, а именно на използване на сила, неизползване на сила, неприкосновеност на държавните граници и мирно разрешаване на спорове. Това заплашва стабилността на средата за сигурност в Европа. Ето защо за нас решението за разширяване на присъствието на силите на НАТО представлява добавената стойност за сигурността на Полша, на нашия регион и на съседните региони. Според нас, това военно присъствие трябва да бъде допълнено със средства за разузнаване, като например дронове.
както се изрази Витор Башчаковски, министърът на външните работи на Полша, има нужда от очи и уши, за да знаем какво се случва на няколко стотин километра на изток от нашите граници. В резултат от взетите решения нашата държава е посилна и разполага с истински възможности за отбрана и възпиране. На наша територия ще разнически сили, които ще бъдат готови да реагират във всеки момент, в случай, на възникване на опасност. Затова, въпреки че сме член на НАТО от 1999 година, т.е. от 17 години, чак днес можем да кажем, че сме получили реални гаранции от страна на НАТО. Чрез разполагането на съюзнически войски, които ще бъдат символ на решителност и възпиране, символ на сигурността на Полша и другите държави в рамките на източния флаг. Нивото на сигурност на Полша и нашия регион най-после ще бъде същото като това в Западна Европа. Настъпи сериозна промяна в начина на мислене на НАТО за сигурността. В Варшава беше осъзнат фактът, че трябва да можем да се защитим от предизвикателствата, включително от тези на източния фланг. До сега ситуацията беше съвсем различна. Същевременно трябва да се подчертае, че по време на срещата се съгласихме, че диалогът е необходим. Неговата главна цел трябва да бъде ограничаването на риска, инцидентите, както и увеличаването на прозрачността на военните действия. Очакваме, че разширяването на присъствието на НАТО в региона ще доведе до размисъл от страна на един от нашите съседи. Решението за разполагане в Полша и Балтийските републики на няколко хиляди войници от другите съюзнически държави е ясен сигнал за готовността да се противопоставим заедно на евентуално нападение. Същевременно, техният неголям брой не създава реална заплаха за никого, ако той не наруши мира. Присъствието на тези формирования, би трябвало да успокои нашите общества, които изпитват заплаха по-силна от обичайната. Както беше подчертано по време на срещата, благодарение на това, че Полша е сред четирите държави, които харчат 2% от своя брутен вътрешен продукт за отбрана, нашата страна се превръща още по-надежден съюзник на НАТО. Същевременно осигуряването на армия, способна да защити самостоятелно и активно полската територия, изисква повишаване на разходите за отбрана до поне 3% от брутния вътрешен продукт. Именно към това ще се стремим. Уважаеми дами и господа, разширяването на присъствието на НАТО не е единственото решение на срещата на върха. Важно от перспективата на моята страна, Полша. За Полша е от изключително значение, че беше изразена солидарност с Украина. Нейните усилия в посока запазване на суверенитета и териториална цялост са фундаментален въпрос. Ние вярваме, че без сигурна Украина не може да има сигурна Полша. Поради тази причина оказваме подкрепа на Киев в неговите военни сили. Провеждаме съвместни военни учения. Заедно с САЩ, Великобритания, Канада и Литва обучаваме украински войници. Създадохме и многонационална бригада, включваща войници от Литва, Украина и Полша. Тук искам да подчертая, че украинско-руският конфликт доведе до влошаване на сигурността и в региона на Черно море. Полша вижда предизвикателства и заплахите за сигурността, пред които са изправени нашите близки съюзници България и Румъния. Разбираме тяхната ситуация и подкрепяме приоритетите им. В духа на съюзническата солидарност планираме активна подкрепа на тези държави, например в рамките на мисията Air Policing. Във връзка с опасностите, които създава хибридната война, нараства значението за сътрудничеството между Европейския съюз и НАТО. Полша държи това сътрудничество между Европейския съюз и НАТО да бъде възможно най-близко, както и развиването на възможности на противодействие на хибридната война, така и по отношение на борбата с опасности като агресивна пропаганда и кибератаки. Укрепването на сигурността на държавите членки, хармонизирането на кризисните процедури, учения са приоритет в актуалната ситуация. Освен това, НАТО и Европейския съюз трябва да координират подкрепата нашите партньори извън пакта и съюза.
така че да бъдат, така че да бъдат в състояние да се противопоставят на всякакви действия, представляващи прикрита или открита агресия, както и експансивен екстремизъм. Затова оценяваме високо значението на споразумението за сътрудничество между Северноатлантическия съюз и Европейския съюз. НАТО и отделните държави членки трябва да бъдат готови да отблъснат атаки на и други враждебни действия в киберпространството. В интерес на НАТО като цяло е всяка държава да развива собствени способности за киберотбрана. Това ще допринесе за повишването на сигурността и стабилността в глобалното киберпространство. Развитието на капацитета и инструментите в тази сфера е задължителен елемент от укрепването на конвенционалните възможности. Провеждането на ефективни конвенционални действия зависи все повече от безопасното функциониране на киберпространството. Укрепването на киберкапацитета означава изграждане на пакт, способен да отговори на богата палитра от опасности. В тази връзка, определянето на киберпространството за нова сфера на оперативна дейност, подобна на въздушното пространство, морските и сухопътните територии, е правилният отговор на предизвикателствата, произтичащи от актуалните опасности. Срещата в Варшава доказа голямо значение и смисъла на политиката на отворени врати, както и нейното влияние върху стабилността на евроатлантическото пространство. Политиката на отворени врати е прерогатив на пакт. Трети страни не могат да налагат вето по този въпрос. Отварянето на НАТО за нови членове не застрашава никоя. Целта на този процес е разширяване на сферата на сигурност и стабилност. Много се радваме, че по време на срещата в Варшава Черна гора участва и в дискусиите като бъдещ нов член на НАТО. Подгорица е много ценен партньор, който постигна напредък до попития към членство. Тя е позитивен пример за останалата част от региона. Въпреки това, си струва да се обърне особено внимание на някои въпроси, свързани с присъединяването на страната към пакта. Срещата на върха в Варшава създаде добра възможност за извършване на оценка и за подсилването на практическото сътрудничество с Грузия, в това число обогатяване на пакета прият в Уелс. Това ще направи възможно още по-близкото сътрудничество на военните сили, повишаването на тяхната оперативна съвместимост, както и разширяването на участието на НАТО в различни проекти, включително на територията на Грузия. Всичко това ще допринесе за подготовката на Грузия за членството в НАТО. В Варшава беше отбелязан напредъкът на Грузия по пътя към присъединяването към НАТО. Полагаме усилия в посока наване от страна НАТО, че Тбилиси разполага с всички инструменти, необходими за тази цел. В тази ситуация въпросът е за членство ще зависи единствено от светното политическото решение от страна на съюзниците. Присъствието на НАТО в Афганистан е пример без прецедент за дългогодишен и мащабен ангажимент за възстановяването и стабилизирането на държава, имаща нужда от помощ. На този етап, през 2016 година в рамките на учебна операция Решителна подкрепа, пактът поддържа 12 000 войници в Афганистан. Това е потвърждение за сериозното отношение на НАТО към ситуацията в страната, а Полша планира да продължи участието си в тази мисия. Трябва да помним обаче, че приносът на НАТО за сигурността на Афганистан е само един от елементите на подкрепата, оказана на тази държава от страна на международната общност. Същевременно очакваме решителни действия от страна на афганистанските власти в областта на задължителните реформи. Уважаеми дами и господа, днес сме изправени пред нови заплахи. Хибридна война, съперничество в киберпространството, международен тероризм, дестабилизация на нашата част на Европа. Те изискват промяна на перспективата и още по-добра координация на действия. За да отговорим на тези заплахи, имаме нужда от колективна сигурност, а НАТО е най-успешният отбранителен съюз в историята. През последния четвърт век към него се присъединиха държави, обедини от една и съща цел – осигуряване на мир на национално ниво и в съюзническите държави. Фактът, че тази година срещата на върха на НАТО се проведе във Варшава, символизира
че Алиансът няма да се откаже от целта, заради която се създаден. Страните от източния фланг на НАТО са негови пълноправни членове, които споделят същите права и задължения, свързани с колективната отбрана. Разполагането на многонационални подразделения на Алианса по източната му граница е проява на този равен статус. Полша, заедно с другите членове, е готова решително да брани мира. А днес мирът в Европа зависи от постоянното присъствие на НАТО в Полша, както и в други страни от Централна и Източна Европа. Същевременно срещата на НАТО в Варшава не е крайна точка, а ориентир за ясните цели и приоритети за бъдещето. В контекста на многобройните заплахи за Алианса, той трябва постоянно да се обновява и да укрепва своите способности, така че всеки от нас да се чувства в безопасност. Силните, добре обучени и въоръжени армии не са отживелица или каприз. Те са основен инструмент, без който НАТО няма да бъде ефективна организация. Срещата във Варшава беше възможност да си припомним, че отбраната и сигурността имат значение. Без тях не би била възможна нашата визия за света. В същото време срещата на върха във Варшава показа на всички, че НАТО е отбранителен съюз. Непровокиран няма да предприеме никакви враждебни действия срещу когото и да било. Който няма враждебни намерения към нас, може да се чувства в безопасност. Уважаеми дами и господа, искам още веднъж да изразя признателността на моята страна за активно участие на България в среща на върха. То е поредното доказателство, че нашите страни са близки партньори в НАТО и Европейския съюз и споделят обща визия за развитието на двете организации. Благодаря ви много за внимание. Благодаря на посланник Крайевски и разбира се за неговия перфектен български език. Една любопитна подробност, която може би не всички са чули още. Вечерята на официалната вечеря министъра на НАТОвския съмит, на Варшавския съмит на НАТО е била в залата, където е бил подписан договора, Варшавския договор, което наистина показва колко са се променили времената за тези години. Варшавския договор е подписан 1955 година, днес е 2016 година, значи за такова кратко време какъв исторически прелом. Много се радвам да видя такъв забележителен интерес към днешната ни конференция. Виждам посланници и дипломати от Европа, включително Балканите, Северна Европа, Кавказ, Черноморския регион, от Америка, Африка, Северна Африка, Азия, Латинска Америка и специално искам да поздравя посланника на Аржентина, който е за пръв път пред нас, той е само на 2 месеца посланник. И по този повод си спомням, че един от аржентинските президенти, Карлос Менем, преди години имаше идеи за присъединяване на Аржентина към НАТО, така че може би сега е момента с помощта на посланника и този впечатляващ панел да направим няколко практически стъпки в това отношение. И сега ми позволете с огромна радост да поканя на сцената един от динозаврите на български атлантизъм. Той няма да се обиди, че го... който беше един от първите натовски генерали, когато НАТО все още беше 4-буквена дума в България. Заповядайте, господин генерал. В момента той е и заместник министър на отбраната и говори от името на Министерството на отбраната. Използвам случай и специално да му благодаря за гостоприемството да ползваме това класическо място на българския атлантизъм. Заповядайте, господин генерал. Уважаеми господин Паси, уважаеми господин министър, ваше превъзходителство, уважаеми генерали и офицери, уважаеми дами и господа, аз също един от живите участници в този събмит и не само в този, участвал съм и в предни
събити в качеството на военен представител, мога да споделя голямата промяна, която забелязах в НАТО. Преди всичко, това е обхвата на темите, които бяха разгледани на този съмит, в сравнение с всички предишни. И също с това, което прави Алианса да се адаптира и да бъде вечно млад. И ние това, хората родени около тази 49-та година, го чувстваме. Ние устаряваме, НАТО не устарява. То се адаптира и винаги отговаря адекватно на новите предизвикателства. И другото, което не се е променило във всички срещи на високо равнище, това е изключителната сплотеност на страните, духа на взаимно уважение, на колективно вземане на решение и твърдо отстояване на член 5. Аз мисля, че всякакви спорове, съмнения относно валидността на член 5 и неговата приложимост, които имаше преди този събмит, трябва да са отпаднали, защото всички решения, които НАТО взе, недвусмислено показаха, че НАТО се връща към своята основна функция, отбраната на своята територия и никога не е забравил тази своя функция. Тази среща беше от особена важност за Алианса и Трансатлантическата общност във време, в което основните фундаменти на регионалната и глобалната сигурност са изправени пред сериозни предизвикателства. Действията на Русия в Украина подкопаха сигурността в Европа и извън нея. Нестабилността се разпространи над голяма част от Близкия изток и Северна Африка. Новите заплахи, включително кибератаки и нови форми на хибридни действия, силните мигрантски и бежански вълни се отразяват дълбоко на нашата сигурност. Сериозно предизвикателство остава и продължаващата нестабилност в Западните Балкани и широкия Черноморски регион. С една дума, ако някой преекспонира отношенията НАТО-Русия, ще забрави, че НАТО разгледа много по-широк кръг въпроси, както и министър Митов отбеляза и посланникът на Република Полша, и че Русия не беше доминиращата тема, а имаше и много други доминиращи теми на този съмит. Затова Алианса, казвам, се адаптира на 360 градусовия подход и освен източния фланг, обърна сериозно внимание и на другите региони, съседни на НАТО, и заплахите и рисковете, които проистичат от тези региони, решенията и мерките, които трябва да се вземат, за да се справим с тях. След основните декларации, приети на среща на върха, бяха политическата декларация, съдържаща основните политически послания от срещата, комюнике с позиции от всички основни въпроси на международната сигурност, декларация по Афганистан, съвместно изявление с Украина, съвместно изявление с Грузия, задължение за усилване на устойчивостта, задължение по киберотбрана, съвместна декларация НАТО-Европейски съюз, за която говориха горящите преди мене. Плюс 15 важни документа по много жизненно важни въпроси на развитието на отбранителните способности на Алианса. Ето това е обхвата на събмита и темите, които се разглеждаха, не само Русия. Изброените декларации, решенията и поетите ангажименти отговориха недвусмислено на очакванията както на обществата в страните членки на Алианса, така и на глобалната общественост. В срещата не участваха само страните членки и Черна гора, участваха всички партньори, десетки партньори, които са в Алианса, в мисиите на Алианса, плюс глобални партньори като Япония, като Южна Корея, като Австралия, като Нова Зеландия, африкански страни като Тунис. Така че действително Аржентина има място като глобален партньор в перспектива на НАТО. И вие, господин Паси, съвсем справедливо отбелязвате това. Тоест, НАТО е открит за работа с партньорите. Това е една от третите функции на стратегическата концепция на НАТО – кооперативната сигурност и работа с партньорите. В сферата на политическата адаптация особено внимание беше отделено на отношенията естествено НАТО-Русия, на стратегическото сътрудничество между НАТО и Европейския съюз, на пакета мерки за оказване на помощ на Украина и напредъка в изграждането на отбранителните способности на Грузия. Разгледано бе изпълнението на инициативата за изграждане на отбранителен капацитет на страни партньори, както и развитието на сътрудничество с партньорите от платформата за оперативна съвместимост. Естествено, противодействието на хибридните методи за водене на война беше сред основните теми на самита. По отношение на военната адаптация, което е задължение за изпълнение на Министерството на отбраната,
Фокусът бе поставен върху изграждането на силна колективна отбрана, както подчертах, и възпиране с конкретни мерки за повишаване на сигурността и балансирано, подчертавам, балансирано засилване на източния фланг на Алианса и региона на Черноморе. Както отбеляза и министър Митов и посланникът на Полша, НАТО не се стреми с тези военни мерки да изравни баланса с Русия. Да не ви привеждам съотношение, чисто военни калкулации, за да не внушаваме едни враждебни калкулации военни, които предполагат други намерения. Така че ние говорим за балансирано засилване на източния фланг на Алианса и региона на Черноморе. Надграждайки върху успешното изпълнение на мерките, залегнали в плана за готовност за действие на Алианса пред Уелс, и този план е изпълнен, и този съмит констатира, че взетите решения в Уелс по отношение на плана за готовност за действие се изпълняват, държавните ръководители приеха подход за повишаване на отбранителния и възпиращ потенциал, който се базира на цялостния пакет налични инструменти на Алианса с цел осигуряване на защита от целия спектър заплахи във всички направления. Този подход демонстрира решимост за защита на цялата съюзническа територия, население, въздушно пространство и морски линии за комуникация, включително и трансатлантическите. В същото време той позволи изработването на бърз адаптиран отговор за всяка конкретна заплаха в дадени специфични условия. Подчертавам, специфични условия. Решенията, както ще се спра по-нататък, които касаят Полша и региона на Балтийските страни, са различни от тези, които касаят Черноморския район, те са различни от тези, които касаят Средиземноморието, които ще касаят в перспектива Балтийския регион или Северно море. Така че има един tailored approach, който отчита специфичните особености на всеки регион и отговора е примерен и съответстващ конкретно адаптиран за дадения регион. Приетото във Варшава решение за усилено предно присъствие на сили на НАТО в Естония, Латвия, Литва и Полша е конкретно. Основната роля на тези сили ще бъде предоставянето на незабавен съюзнически отговор на всяка агресия. Това е член 5. Във времево отношение усиленото предно присъствие ще започне да се прилага от началото на 2017 година. То ще се изразява в разполагането на многонационални съюзнически сили, осигурени от рамкови държави и подсилени от съюзнически сили на доброволен принцип, на ротационна основа и поддържани от страната домакин. Четирите батальонни бойни групи ще бъдат подготвени за действие съвместно с националните сили за териториална отбрана на приемащите ги страни. Основен стратегия за отговор на потенциална агресия ще бъде изградената система за бързо усилване с допълнителни съюзнически сили и средства. Канада, Германия, Великобритания и САЩ са съюзните рамкови държави на силите на НАТО, съответно в Литва, Латвия, Естония и Полша. Прието беше и предложението на Полша да осигури наличен дивизионен щаб, който да бъде в основата на многонационален щаб за командване и контрол в случай на преценка на военните органи и решение на съвета за неговото използване. Като особено важно от наша национална гледна точка бе решението за разработване на параметри на адаптирано предно присъствие в югоизточната част на Алианс. В неговата рамка ще бъдат прецизирани конкретни мерки и инициативи, съобразени с специфичните заплахи в региона на Черноморе. В това число се включват, както отбеляза и министърът на външните работи, инициативите на Румъния и за изграждане на многонационална рамкова бригада, която да осигури условия за интегрирана подготовка на съюзнически сили под ръководство на многонационален дивизионен щаб Югоизток в Букурещ. България допринася и е договорила участие в този щаб с офицери. Тази инициатива има за цел да усили капацитета на Алианса за въздържане по югоизточния фланг, да повиши ситуационната осведоменост и да демонстрира съюзническата решимост за осигуряване на сигурността на държавите членки от региона. Допълнителни конкретни мерки за усилване на военно-морското и военно-въздушното присъствие на Алианса в региона ще бъдат предложени от военните органи на НАТО до месец октомври 2016 година. От вчера в Шейп вече започна конкретната работа по изпълнението на тази задача. Шейп е стратегическото командване на НАТО. В етапа на подготовката на срещата на върха България подкрепи част от инициативите, предложени от Румъния за интензивни съвместни учения и тренировки с участието на страните членки и страните партньори, включително и чрез
афилирането, както вече многократно сме подчертали, на един батальон към предложените от Румъния многонационална бригада. В областта на морската сигурност подкрепяме разширеното военноморско присъствие на НАТО в региона на Черноморе с основна цел повишаване на оперативната съвместимост и взаимодействие на силите на НАТО в Черноморе посредством разработване на по-интензивен график за учение. Не става въпрос за нещо друго и за някакви други интерпретации, които в България, за съжаление, се получиха. Страната ни е формулирала конкретни предложения, които предстоят да бъдат разгледани от военните органи на НАТО. Всички те са насочени към повишаване на съвместната подготовка, повишаване на регионалната ситуационна осведоменост и възможностите за ранно предупреждение. Друг важен момент на срещата на върха беше приемането на рамка за адаптиране на НАТО в отговор на заплахи от юг. Тази рамка се фокусира върху изграждането на по-добро разбиране на регионалните особености, на повишаване на ситуационната осведоменост, повишаване на способностите за експедиционни операции и разширяване на възможността на Алианса да изгражда стабилност чрез регионално сътрудничество и оказване на помощ при изграждане на капацитет от страните партньори от периферията на Алианса. В контекста на събитията в Близкия изток и Северна Африка, държавните ръководители отделиха специално внимание на заплахите, проистичащи от действията на недържавните организации, които имат амбиции, ресурси и способности да действат като държавни и да застрашават сигурността на Алианса. Бяха одобрени серия от мерки за отговор, които да осигурят защита на НАТО и да подпомогнат по-широките международни усилия за справяне с проистичащите заплахи. НАТО декларира, че не би допуснал никакви ограничения, наложени от потенциален агресор в свободата на придвижване по суша, въздух и вода на териториите на съюзните държави. Алиансът ще продължава да поддържа висока готовност за бързо усилване с сили и средства на всеки съюзник под заплаха. По отношение на командната структура на Алианса, на срещата бе решено поддържането и като неотменима способност за осъществяване на командване и контрол на целия спектър от мисии и задачи на Алианса, като променената среда по сигурност налага извършването на функционален преглед на настоящата структура. Този преглед ще започне още през септември на срещата на началниците на отбраната от страните членки. Военноморските сили на НАТО подпомагат не само основната им роля за осигуряване на морска сигурност, но и целият пакет мисии на Алианса – колективна отбрана, управление при кризи, сигурност чрез сътрудничество. Постоянните военноморски сили на НАТО са основна способност и централна част от военноморската структура. Решението на самите за тяхното усилване чрез използване на наличния съюзнически военноморски потенциал е в унисон с увеличените изисквания към, към силите за отговор на Алианса, чието състав са и постоянните военноморски сили. Предстои операционализирането на съюзната морска стратегия и продължава обсъждането на конкретни инициативи за постигане на поставените цели. Има пълно разбиране и съгласие, че постоянната морска група на НАТО в Средиземно море при необходимост може да оперира и в Черно море. И операции от типа на операция НАТО в Егейско море по отношение на борбата с миграцията, ако се наложи, може да бъде приложена същата мярка и за Черно море. Бе отбелязана повишена важност на способностите на НАТО за разузнаване и наблюдение. Стратегическа предвидимост чрез повишена ситуационна осведоменост на изток, юг и в Атлантически океан. Тези способности са основен инструмент при вземане на информиране и навременни решения, както на оперативно, така и на стратегическо и политическо ниво. Оперативната съвместимост бе определена като централна за постигане на задачите на НАТО и за повишаване на сигурността. Съвместни учения и подготовки, знаете, че сега върви учението БРИС с участието на 6 държави, с 9 кораба, една подводница, започна провеждането и на военно-въздушното учение с участието на 4 държави, България, Гърция, Румъния и Съединените американски щати. Това е в контекста на всички тези решения, въпреки че тези учения, подчертавам, са планирани много по-рано, но те са изпълнени именно на тези решения. Така че съвместни учения и подготовка, разработването и прилагането на съюзнически стандарти и общи технически решения, това са целите на оперативна съвместимост.
Държавните и правителствени ръководители във Варшава изразиха подкрепа за изпълняваните и потенциално нови проекти, насочени към изграждане и усилване на способностите на Алианса, било то по отделен план или в рамките на съществуващите рамкови инициативи на интелигентната отбрана и концепцията за рамкова държава. Съобразно новите реалности на средата за сигурност, във Варшава бе декларирана необходимостта от изграждане и поддържане на устойчивост като съществен елемент от колективната отбрана и съдържанието, развивайки индивидуален и колективен капацитет за устойчивост срещу пълния спектър от военни заплахи. Гражданската готовност има централна роля при изграждането на устойчивост и е критично важна за колективната отбрана. Докато тази задача е отново преди всичко национална отговорност, Алиансът би могъл да подпомогне националните усилия чрез оценка и оказване на конкретна помощ за повишаване на гражданската готовност. В национален контекст повишаването на устойчивостта е свързано с намаляването и поетапното преодоляване на нашата зависимост от наследеното съветско военно оборудване и техника. Взеха се решения, касаещи и системата на НАТО за наблюдение, контрол и ранно предупреждение. Във Варшава бе взето решение за започване на процес за дефиниране на опции за бъдещи способности на НАТО за разузнаване и контрол. Също така беше взето и решение за промяна в разузнавателните структури на НАТО. Създава се нова дирекция, съвместно разузнаване и сигурност, както и нова длъжност на помощник генерален секретар на НАТО в областта на разузнаването и сигурността. НАТО продължава своите усилия за подпомагане на страните партньори за изграждане на отбранителен капацитет чрез тренировки и обучение на локалните сили. В отделна декларация бе потвърдена ангажираността на Алианса и партньорите по мисия решителна подкрепа към дългосрочна стабилност и сигурност на Афганистан. Операция Active Endeavor бе преобразувана от антитерористична операция по член 5 от Вашингтонския договор в Средиземно море на операция по сигурността Sea Guardian, която е извън член 5 и в чието рамки ще бъдат изпълнявани всички възможни военноморски оперативни задачи. Следвайки решенията на министрите на отбраната от февруари тази година, съюзниците своевременно предоставиха военноморски съдове за подпомагане на борбата с нелегалния трафик на хора и регулиране на бежанските потоци в Егейско море. Тази операция се счита като изключително успешна. Отчитайки заплахата за всички народи, проистичаща от действията на Исламска държава, държавните и правителствени ръководители се обединиха по принцип около идеята за повишаване на приноса на НАТО към усилията на глобалната коалиция за противодействие на групировката чрез предоставянето на самолети за наблюдение, контрол и ранно предупреждение от въздуха АЛАКС. Този принос ще стартира по-късно през есента, след утвърждаването му от всички нации и въз основа на разработваните към момента модалности от военните органи на Алианса. В заключение бих искал да подчертая, че срещата на върха на НАТО във Варшава демонстрира, че Алиансът остава основен източник на стабилност. Трансатлантическата връзка продължава да играе изключително важна и незаменима роля в справянето с актуалните предизвикателства пред сигурността. Двете страни на Атлантика жизнени интереси и са изправени пред общи предизвикателства. 65 години след създаването си, НАТО остава основен инструмент в съвместните усилия на Европа и Америка за насърчаване на свободата и сигурността. За нас военните и външнополитическите ведомства от страните вече започна работата по изпълнение на взетите решения. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, господин генерал. Всъщност, наистина трябваше да се образя, че генерал Запрянов е един от най-отдавнишните участници в самитите на НАТО. Тук виждам и друг отдавнашен участник в тези формати, министър Шаламанов е сред нас. Добре дошъл, господин министре. Нашето събиране днес се предава по Twitter, по Facebook, Google Plus стриминг, няколко телевизии снимаха по Перископ и така нататък, всичко, за което сме се сетили и сме активирали. Имам и една много добра новина, че се вместваме много добре в графика. Сега за последен спикер в панелната част на дискусията
е посланник Марián, Jakubócy, посланник на Словакия, председател на Европейския съюз в София, и той ще говори специално по тази тема, която беше спомената и от министър Митов, която наистина е една от най-впечатляващите новини от Варшавския съмит, а именно постигнатото споразумение между НАТО и Европейския съюз, за което ние в евроатлантиците отдавна мечтаем. Заповядайте, господин посланник. Dear Minister, dear Deputy Minister, fellow ambassadors, ladies and gentlemen, first of all, I would like to thank you to the organizer for the invitation and for the opportunity to speak here today. I was asked to say a few words about the European anchor in the EU-NATO relationship, and I do it with pleasure, but I would start with some kind of disclaimer. As you know, the common foreign and security policy and common security and defense policy are under the guidance of Vice President and High Representative for Foreign Affairs and Security Policy, and role or say of the presidency is rather limited. We are fine with that, but I don't want to interfere with the competencies of Madame Mogherini. Having said that, I will share with you today the view and contribution of Slovakia and Slovak presidency to the EU-NATO relations. I'll start briefly about Slovak presidency in the Council of the EU. The EU has always been a symbol stability, security, and prosperity. Despite the current challenging times, we have the responsibility to make every effort to promote our European values and principles and be more active and coherent in order to shape in positive way our neighborhood and wider region. In the area of external relations, the Slovak presidency will support the High Representative in pursuing a coherent external policy of the Union. Our focus will be on the follow-up of EU Global Strategy on Foreign and Security Policy, strengthening of the European Neighbourhood Policy, credible enlargement policy, effective common security and defence policy, promoting EU-NATO cooperation, responsible external action in migration, and engage development policy and further development of trade relations with third countries. When it comes to the EU-NATO relations, during recent years, the practical staff-to-staff and on-the-ground cooperation of both organizations has been developing positively. As good example, we can mention operational cooperation in Afghanistan, Kosovo, counter-piracy operations off the coast of Somalia, and most recently in the Mediterranean Sea to fight human smuggling and saving lives. However, a political dialogue is still limited to informal EU-NATO meetings on various levels, including the level of the High Representative and NATO Secretary General. The security challenges we are facing vary and include issues such as addressing conflict and instability in our neighborhood and beyond, hybrid threats and terrorism. The EU and NATO face the same challenges, which are interlinked and cross-cutting, and so should be response. On the EU side, there is a need for stronger strategic and comprehensive approach. The need to use full spectrum of the EU's instruments more effectively in a more coherent and complementary. Since almost all the challenges we are facing are global, there is equal need to strengthen the EU cooperation with all other relevant international partners, from the UN to OSCE, and in particular with NATO. The EU and NATO cannot afford to go their own ways in dealing with the multitude of challenges. They both have comparative advantages in the area of crisis prevention and dealing with crises that can complement each other without unnecessary duplication. President of the European Council, Donald Tusk rightly said in Warsaw, "Today, the EU and NATO
face the same threats, whether they come from the east or the south, or indeed from within. Our citizens are demanding great security, no matter whether they live in countries that belong to the EU, to NATO, or to both. It is our democratic responsibility as leaders to deliver. End of quotation. To add what has been already said by Mr. Minister, I would say a few words about joint EU-NATO declaration from Warsaw Summit. Slovakia has always been advocating for a stronger transatlantic link and deeper EU-NATO cooperation. We very much welcome the joint EU-NATO declaration, which was signed by leaders of both organizations at the occasion of the NATO summit in Warsaw on July the 8th. It defines an urgent need to boost ability of both organizations to counter hybrid threats, including bolstering resilience and cooperating on strategic communication and response. Broaden operational cooperation, including at sea and on migration. Expand coordination on cybersecurity and defense. Develop coherent and complementary defense capabilities. Facilitate a stronger defense industry and greater defense research and industrial cooperation, and step up coordination on exercises. I would like to highlight especially two areas where cooperation can flourish, hybrid and cyber. Both are relatively new, and both organizations, NATO and EU, haven't yet developed strong bureaucratic structures to tackle challenges in these areas. We are only at the beginning now, and that allows doing business properly in coordinating fashion. One of the particularly important goals is to develop not just our own resilience, but that of our partners in troubled eastern or southern neighborhood. Through promoting stability in our neighborhood and keeping the front lines further afield our own countries, NATO and EU both have unique tools and instruments how to do this, but have to put in sync to achieve desired effects. The EU and NATO had agreed on a timetable for coordinating exercises that should begin in 2017, including on a hybrid threat. The two orgs also try to promote stronger defense industries and greater defense research in industrial cooperation in Europe and across the Atlantic. Ladies and gentlemen, at the same time, we need to talk also about respecting the EU and NATO decision-making autonomy, which is really necessary. We should bear in mind that when it comes to the collective defense, NATO remains the primary framework for most EU member states. The EU-NATO relations shall not prejudice the security and defense policy of those EU members which are not in NATO. The EU will therefore deepen cooperation with NATO in complementarity, synergy, and full respect for the institutional framework, inclusiveness, and decision-making autonomy of the two. It is also necessary to hear the new global strategy, because strategic partnership of both organizations is also well anchored in this document, which was presented at the June 2016 European Council. For us, stronger EU means also stronger NATO. A more credible European defense is essential also for the sake of the healthy transatlantic partnership with the United States. Dear friends, I cannot avoid Brexit. The UK has always played a key role in CFSP and CSDP. In the case of their leave, it is in our deepest interest to establish a unique EU-UK partnership in this field. One of the Brexit's impacts will be even more demand for the mutual cooperation and coherence of the EU and NATO actions. In conclusion, let me mention next steps or support of the Slovak presidency in the Council of the EU. Following the joint EU-NATO declaration in Warsaw, the EAS and the NATO International Secretariat, together with Commission services, will develop concrete options for implementation to be presented
to respective councils by December 2016. The progress will be reviewed on a regular basis. In our role of the rotating presidency of the Council of the EU, we will support High Representative in her effort to translate the political goals into concrete results. We have scheduled the EU-NATO cooperation on the agenda of informal EU defense policy directors, a meeting in Bratislava, which will take place in July 21st, 22nd, Gimnich in Bratislava in September, an informal meeting of the EU ministers of defense in Bratislava at the end of September. Ladies and gentlemen, we firmly believe that we will be able to deliver on the EU-NATO cooperation by December 2016 European Council. Furthermore, we are looking forward to regular reviews of the progress achieved and moving relations of both organizations further. The EU-NATO political dialogue, practical cooperation and coordination should be permanent and regular, both on political and operational levels. Thank you for your attention. Искам специално да благодаря на посланник Марián и Кобоци, който пое председателството само преди две седмици, председателство на Европейския съюз. И сега имате думата за въпроси към всеки един от нашите панелисти. Министъра има индонезийска делегация, за която ще бърза, така че апелирам първо най-напред въпросите към него. Но разбира се към генерал Запрянов, посланник Крайевски, посланник Якубоци и разбира се към Торстен Гайслер, председател на Конрад Аденауер за България. Заповядайте, имате думата. Веднага виждаме една ръка вдигната отзад с бяла риза, втора ръка отзад, господин Йордан Божилов, него мога да го различа от това разстояние. Заповядайте. Здравейте, господин Паси, господин... Направо към въпроса. Да, направо към въпроса и към всички, и най-вече към господин Митов и господин заместник министър. Аз съм Теодор Спасов, ученик съм четвърта година в Шотландия и съм член на обществото на българските студенти там. Ученик съм по международни отношения и история. Както много добре знаете, професионализма на българската армия е високо ценен измежду всички членки на НАТО. И това е защото ние като държава, нали, като армия сме допринесли с нещо свое, нещо иновативно. Както много добре знаете, обаче навсякъде в света виждаме в момента стават превъоръжавания, нали, в конфликтни зони също така. По какъв начин българската външна дипломация работи за осъществяването на договори, ако така мога да се изразя, за модернизация на българската армия, за да може да приведе в един актуален вид? Благодаря ви. Разбрахме, благодаря ви. После, като преминем към кафе паузата, ще ви питам, ще излиза ли Шотландия от Обединеното кралство. Следващия въпрос. Заповядайте също от последния ред, млад мъж с бяла риза. Здравейте, казвам се Калоян Костадинов. Въпрос в самите в НАТО, дали се говори също за опасността, която има вътре в НАТО? Това е хибридната война, какво точно означава? Знаеме, че има държави, които могат да си купят в Източна Европа медии, организирани престъпни групи, огромни капитали. Това е опасност, която имаме вътре в НАТО. Нали? Аз не очаквам руски танкове в България, но очаквам институционално подкопаване на институциите в България. Това според мен е много важно, дали се адресирало. Въпрос също към господин Митев, дали отказахте цигарите след срещата с Реджип Таип? И също така, какъв е шансът, тъй като последно време България много се говори, че иска да пасифицира Черно море? Среща на високо равнище, Ротия Турция, организирана от България. Може да се случи това нещо в бъдеще? Благодаря. Днес българският министър-председател даде интервю по BTV, по което даде уточнение по тази тема, така че въпросът трябва да се реактуализира след като изслушате какво той е казал. Добре, благодаря ви. Следващия въпрос. Посланника на Украина, разбира се, друг наш сънародник. Те се състезават с полския посланник, кой говори по-добър български език. Мисля, че по съдържанието на решенията си
относно адаптирането или адаптацията към новите условия на международна сигурност, провокирани от агресивните действия от страната на Русия. Решенията на самита в Варшава са от исторически характер, без преувеличения. Аз, ползвайки случая, би искал да благодаря на българското правителство, на посланиците, които представят и други държави членки от НАТО, за изключително ясната категорична подкрепа на Украина. Имам предвид пакетът за всеобхватно подпомагане, съвместното изявление. Нека не забравим, че се проведе също и среща голяма петица плюс Украина и т.н. с ясни и мощни сигнали за подкрепа на моята държава. Но както господин министър справедливо отбеляза, има в момента два пътища или два трека, ако щете, за отношенията с Русия от страната на Алианса. Единият е диалог и другият е, нали, отбранителните, засилване на отбранителните способности, капацитета, плюс възпиране. Моят въпрос е: какви са перспективите на мирния диалог, ако се вземе предвид, че Русия с своите действия срещу Украина фактически не е способна и не иска да адекватно да анализира своите си действия, но и даже ето и вчерашното заседание на съвета НАТО-Русия свидетелство за това, че тя не е способна и не иска да даде адекватен анализ и оценка на самите решения на Варшавският самит. Благодаря. Благодаря, господин посланник. Други вдигнати ръце. Господин Йордан Божилов, Софийския форум за сигурност. Заповядайте. Благодаря, господин водещ. Моят въпрос е свързан с архитектурата за сигурност в Черноморския регион. От края на 90-те години в Черноморския регион има няколко споразумения в областта на сигурността и отбраната, няколко формата за сътрудничество. За съжаление, нито един от тях не беше достатъчен, за да се предотвратят най-големите кризи, включително войната между Русия и Грузия, кризата в Украина. Ясно е, че тази архитектура сега не работи. Впрочем, България винаги е отстоявала идеята за по-голямо присъствие и въвличане и по-голяма роля на НАТО в сигурността в Черноморския регион. Това, което имаме като послания от самита, и това са текстове в декларацията, в комюникето, че Черноморския регион има стратегическа важност и в същото време декларацията е, че НАТО ще подкрепи регионалните инициативи на черноморските държави за укрепване на сигурността. Означава ли това, че отново ние ще влезем в регионализиране на сигурността в Черноморския регион, че ще търсим нови регионални инициативи, още какво трябва да следва тук натам? Благодаря. Благодаря, господин Божилов. Други вдигнати ръце. Заповядайте и след това заповядайте. Айде, микрофона е там, да не разкарваме, е по-практично. Заповядайте. Thank you. How does the still ongoing German-Turkish friction on parliament members visiting the NATO airbase in Incirlik affected the summit in Warsaw? And what is the Bulgarian NATO delegation's opinion on this topic? I did not quite understand the question, but someone else will answer who understands it. Vihrine, mikrofona tuka. Ангел Апостолов, докторант по нова и съвременна история. Моята тема е специално за отношенията между НАТО и Русия. Затова бих искал да попитам, въпросът ми е до всички участници. За Русия е характерна една параноя. В момента, в който около границите започват да се събират сили, чисто отбранително, но по принцип, тя веднага отвръща с два пъти най-малко два пъти по-голяма мобилизация.
Действията, които НАТО направи, бяха отдавна чакани. Имам предвид създаването на 4-те батальона, също смесената бригада в Румъния, в която има българско участие. Това беше много правилно и коректно решение. Но мислена ли е на срещата във Варшава, дали не, не съществува вече един риск от може би не точно надправа в въоръжаванията, но надправа в преподготовката и възможността от инцидент. В някои случаи. Знаем, руски самолети имат навика да летят на чужди въздушни пространства и с това приключвам. Благодаря ви. И аз благодаря. Не виждам повече вдигнати ръце и да се включа и аз в тази дискусия искам да направя един коментар по темата, по понятието по-точно хибридна война. Да си призная честно, ако преведем на български думата хибриден, на нас ще ни стане ясно, че това не е някакъв нов тип война. На български хибриден означава смесен или кръстосан. Войната винаги е била смесена и войната винаги е била кръстосана. Днешната хибрид, това, което наричаме хибридна война, не е по-различно от войната, която се е водила през последните няколко стотин години. Това е война, съпроводена с пропаганда. Друг въпрос е, че днеска пропагандата има много по-големи възможности през социалните мрежи, през Фейсбук, през кибератаките. Просто днешната война използва модерните средства, но забележете, че всяка война е използвала модерните средства за своите времена. Така че не смятам, че думата хибридна война е нещо качествено различна форма на война, или по-лоша, или по-добра, или по- ужаса, която използва всички средства, с които човечеството разполага, а това е било от как свят светува. С тези няколко, така да се каже, от моя страна бележки, искам да дам думата на нашите панелисти, като започна от господин министъра на външните работи. Който от тях се чувства, има желание да отговори, на който от въпросите е бил зададен, а ако има въпроси, на които никой не отговори, после ще трябва аз да отговарям в кулоарите. Господин Паси, покорни благодарности. Аз ще се постарая да отговоря много бързо на поставените въпроси, които са изключително смислени. Заради рестрикции във времето ще трябва малко да синтезирам отговори. Първо, по какъв начин работи дипломацията за модернизацията на българската армия? Тук има два елемента. Първо, естествено, ние сме се фокусирали върху ангажимента, който сме поели още в Уелс, разходите за отбрана да се увеличават и да бъдат увеличени до 2% до 2025, не така, 2024. Това е едно. Второ, има някакъв, може би, господин генерал може да се фокусира много по-подробно върху програмата за модернизацията на българската армия. Там, където дипломацията обаче полага най-големи усилия, е модернизацията на българската авиация. Закупуването на нов тип боен самолет, което изисква много фокусирани и координирани усилия от страна на голям брой български институции, но най-вече ми... Предполагам, че генерал Запрянов ще се спре по-подробно вече на някои от другите елементи. Дали в рамките на самите се е говорил за подкопаването на институциите, хибридните заплахи и действия? Да, говорили сме не само в рамките на този самит, този разговор започна още в Уелс. И той се развива, придобива естествено много по-сериозни сериозни характеристики. Отделните елементи на хибридна заплаха, да, но може би това е модернизирана дума. Ще се съглася с министър Паси, че няма как да избягаме от идеята, че всъщност това са методи, които са използвани много преди настоящата ситуация. Сега, в съвремието, предлага други инструменти, други механизми, много по-усъвършенство. Ние ги идентифицираме. Аз ще кажа нещо, което предполагам, че всички ще разберете. Едва ли някой може да представлява по-голяма хибридна заплаха за нас от това, което имаме вътре в самата България. Ако ние не си направим нещо, няма кой отвън чак толкова да ни го направи. Но проблемът е, че в България, вие виждате, че има хора, които
само чакат момент на криза, нестабилност и определен тип разколебаване, за да могат веднага да започнат да разколебават и геополитическия избор на България. Моментално. Вие тия хора ги знаете, идентифицирали сте ги, няма защо да ги посочвам аз. Така че за мен е по-опасно това, което имаме в България, като нагласи и способност за абсорбиране на тези и папагалничене, повтаряне на тези тези, които идват отвън, отколкото външната заплаха като, или риск като такъв. Това е едно. Дали съм спрял цигарите? Не. Пуша, то с пълна сила. Но, пак казвам, пушенето много лошо. С президента Ердоган проведохме разговор по тая тема. Той има така много специфично фокусирано отношение към тютюнопушенето. Голям противник е. Убеждаваше ме, че ще приключа зле, ако не спра цигарите. Аз съм убеден, че това е така. И, за съжаление, обаче някои навици не се отказват лесно. Затова все още продължавам да пуша, но полагам усилия. И преди, и след разговора, преди разговора съм полагал усилия. Добре, президента Обама не спря ли цигарите? Май и той пуши. Аз мисля, че той почти ги спря. Не съм информиран в такава дълбочина. Трябва да направим специално външен политически панел с ноу-хау от различните държави, производителки на тютюн. Не се спират лесно цигарите. Това е така, но президент Ердоган е прав, пушенето е лошо. И сега съм полагал усилия, пак повтарям и преди този разговор, продължавам да полагам и за бъдеще да приключа с този вреден навик. Какви са перспективите на мирния диалог, след като Русия оценява по определен начин резултатите от самита в Варшава? Аз казах нещо по време на самата презентация в началото. Ние трябва да отворим още един пласт на разговорите с Русия. Той е малко по-дълбок разговор от гледна точка на това, какво общество градим ние, какво общество искат да градят те, какво ще изнасят след като го изградят, изградили ли са го вече, и да знаем в крайна сметка къде са съвместими и къде са несъвместими нашите ценности. Или това е просто някаква маска, която те слагат, за да оправдават друг тип действия. Ние трябва да осветим точно този въпрос. Той е в тяхна полза да водят такъв разговор. Това според мен ще доведе до малко по... Аз мога да вляза в сериозна дълбочина в случая, но нито имаме време, нито пък му е мястото най-вероятно да правим това. Но според мен този разговор трябва да започне да се води. Какво предлага, каква архитектура за сигурност? Какви световни правила Русия иска да види? И ние изобщо можем ли да се съгласим с това, което предлага тя? Това са сериозните въпроси, на които още не сме отговорили. Защото ние си говорим само за кризи, които са следствие от нещо, което те може би си представят, но все още не са споделили с нас. Регионалните инициативи, дали не влизаме отново в този цикъл на правене на постройка на някакви регионални инициативи в Черно море и дали те ще доведат до нещо или не. Ние сме казали ясно следното. Това е нашата позиция и смятам, че е правилна, пък и нашите колеги ще се съгласят, предполагам, разбира се, ще водим разговор по темата. Ние искаме да се, т.е. предното присъствие в Черно море и демонстрацията на решителност за защита на черноморските държави членски на НАТО, да се демонстрира през засилени учения. Те да са под флага на НАТО и да са под командването, под НАТОвското командване, военноморско командване, МАРКО. Това е нашата позиция и ние сме отстоявали. Създаването на поредна регионална инициатива, пък било тя в рамките на НАТО, според нас вече трудно ще те стават много наистина. НАТО трябва да действа заедно и съвместно да изграждаме отбранителния си капацитет и въздържащите способности. Затова толкова е. Всъщност, ако проследите езика,
на самото комюнике, то не реферира към създаване на нови регионални инициативи, а към регионален разговор за дефиниране на параметрите, по които НАТО ще присъства в Черно море от тук нататък. И последно, дали на вашия въпрос, дали не прекаляваме, дали няма да се стигне до надпревара във въоръжаването и така нататък. Ме вижте, от другата страна на Черно море са струпани въоръжения, които НАТО дори с това, което сме взели като решение, не може да балансира. Това от една страна. Ние нямаме и нужда от това. Нас ни трябва ясна демонстрация за това, че НАТО е готова да защитава всяка една държава член на Алианса и че ние изграждаме отбранителните си способности и оперативната и бойна съвместимост. Това трябва да демонстрираме. Оттам нататък нямаме никакви намерения първо да заплашваме когото и да било, второ да трупаме, нали, как кажа, реципрочно да трупаме оръжие от едната и другата страна, като видим, че нещо се докара от другата страна на Черно море, ние да трупаме същия тип въоръжение. Нямаме намерение да правим такова нещо. Но в същия момент демонстрацията на решителност е изключително важна. Аз казах нещо след самия самит, което някакси се разбра и се прие добре. И ще го повторя тук пред публиката, ако някой не го е чул. Когато се прибирате вечерно време вкъщи и си заключвате вратата, не го правите, защото смятате, че съседите ви са крадци, а защото знаете, че крадци съществуват. И би било безотговорно да не вземете мерки срещу тях. По същия начин ние знаем, че една държава близо до нас беше нападната и ние сме длъжни да се отнасяме отговорно към собствената си и към колективната си сигурност. И да не ги поставяме под съмнение в никакъв случай. Затова градим отбраната си, градим защитния си капацитет, градим капацитета по въздържане, така както преценим с нашите партньори. Това е в някакси съвсем кратки рамки, това, което може да се каже по темата. Дисбаланс в момента има и не сме го създали ние. Дисбаланс в Черно море. Има. Има и по целия източен фланг дисбаланс. Не сме го създали ние. Създадена от другата страна. Това, което прави НАТО, всъщност е в рамките на споразуменията, които има с Русия, да разположи части без да нарушава тези споразумения. Тоест всичко, което НАТО ще разположи по източния фланг, е в рамките на вече договореното с Русия преди конфликта в Украина. Така че това е демонстрация първо на решителност и второ на желание да не се тръгва към надпревара в въоръжението. Но разбира се, от другата страна винаги веднага идват тези за едва ли не някакъв страшен апокалиптичен сценарий. Едва ли НАТО излиза в случая провокативната страна, което е абсолютно невярно. Всеки, който знае историята на конфликтите, всеки, който знае историята на случващото се в момента, е наясно, че НАТО не е провокирало никого. А ако разширяването на НАТО някой го приема като провокация, извинявам се, но аз и никой друг в НАТО, предполагам, не може да отрече правото на независими и суверенни държави да избират в какви съюзи искат да членуват и какви обществени архитектури искат да градят, обществени и международни. Когато една държава иска да се присъедини към Европейския съюз и НАТО, ние нямаме право да й откажем възможността за това. И не можем да се съгласим някой друг, било политически, било чрез сила, да отказва правото на трети държави да се присъединят към каквито съюзи искат. Така. Благодаря, господин министър. Споменахте за модернизация на военновъздушните сили. А как стои въпрос с военноморските сили? Но този въпрос може би генерал Запряно ще го поеме и модернизацията на българския флот. Аз искам да се извиня на всички. Ще трябва да тръгна. Много ви благодаря. Желая ви здраве и успех. И до нови срещи, разбира се. И благодаря специално на Атлантическия клуб, на фондация Конрад Аденауер за гостоприемството. И разбира се, пожелавам ви ползотворен и успешен диалог от тук нататък с интересни събеседници. Благодаря, господин министър. Аз ще помоля моите колеги да ви изпратят, тъй като ще продължа с тая функция, която в момента изпълнявам. Благодаря. Мария, колеги, изпратете, моля ви се, господин министъра. Катя, мерси.
Така, давам думата сега на генерал Запрянов, който ще отговори на въпросите, които се отнасят до, до него. Заповядайте, господин генерал. Благодаря, господин Пасим. Първо по въпроса, по какъв начин дипломацията работи за модернизацията на въоръжените сили, искам да обърна внимание на, на един факт, който трябва да имаме предвид, когато говорим за модернизация на въоръжените сили. Както каза министър Митов, дипломацията работи по самолета не случайно, защото договора за доставката на нов многоцелеви самолет ще бъде междудържавен договор, правителство-правителство. Тоест, това е един процес, който освен Министерството на отбраната, включва и Министерството на външните работи и цялото правителство. По отношение на, на многофункционалните кораби, там се провежда процедура по закона за обществените поръчки. Така че и последващите договори, например за бойната машина, ние ще следваме закона за обществените поръчки и дипломацията там няма да ни подпомага директно в преговори правителство-правителство, а ще бъде фактически в рамката на Министерството на отбраната, контрактори, фирми. Но няма и да ви пречи. Но няма и да ни пречи, надяваме се. Така че, когато говорим за нали, модернизацията, това авеню за правителство-правителство важи за многоцелевия самолет. То такова е и решението на, на правителството. Едно е важно също да подчертая. По отношение на модернизацията обаче, както каза министъра на външните работи, ние следваме решението от Уелс. Цялата, всички бойни платформи могат да бъдат само от НАТО и от страни от Европейския съюз. Тоест, ние по този начин ще, се, ще изпълним решението страните членки да не зависят от въоръжение от страни доставчици извън страните членки или страни членки на Европейския съюз. Това са две особености, които трябва да ги имаме предвид. По отношение въпроса за хибридните действия в страни от НАТО, този въпрос е сериозен, както и министър Митов отбеляза. Аз само ще ви информирам, че наскоро вчера се прие стратегия, в сряда се прие стратегия за киберсигурност, нали, киберустойчива България, но и стратегията за борба с хибридните заплахи. Национална стратегия за борба с хибридните заплахи също е готова и тя очаквам, ако не до края на този месец, на следващия също да бъде приета. Тоест, НАТО има политика, има стратегия по тези въпроси и всички страни членки имат национални документи и обръщат внимание на този въпрос. И тук веднага ще направя мост към вашия коментар, господин Паси. Да, така е. Войната винаги е била хибридна, но за мен и като човек с военен бекграунд, винаги съм търсил военния компонент в хибридната война. Наред с всички останали, хибридната война е комплексна, нали? За мен е интересен военния компонент. И това е така особеното, че хибридните действия скриват всъщност държавните и недържавни субекти, които участват във военния компонент. Появяват се бунтовници, неидентифицирани въоръжени хора, които не можеш да ги свържиш с определена държава или организация, тя ако не се обяви. Наред с целия набор, напълно съм съгласен с вас, от други кибератаки, информационни и други действия, но въоръжения компонент винаги е маскиран. Ако държавният субект е ясен, който стои зад тези действия, въоръжени действия на чужда територия, те тогава войната не е хибридна. Тя лесно ще бъде дефинирана като война между две страни или страна и коалиция. Затова и тя е много опасна, хибридната война. По отношение на форматите в Черно море, министър Митов отговори. Аз отново ще повторя това, което казах в моето изложение, че господин Божилов повдигна въпроса. Няма да има регионализация на, на способностите на НАТО в Черно море. Ще има присъствие на НАТО в Черно море в формат, който НАТО е определило. Това е разликата между преекспонираното в медиите. Ако правим регионален подход, значи черноморските членки трябва да сключат договори помежду си. Но, съгласно отговорностите на секьор, на стратегическия командваш, освен българската територия, териториалните води на страните членки също са негова отговорност.
Така че няма как ни да суспендираме отговорността на НАТО за морето, след като тя е в отговорности и на Секюр. Затова подходът на НАТО ще бъде общият, коалиционен, съюзен, както към Черно, така към Балтийско, така към Северно море, така ако щете и към Северния ледовит океан. Защото има други заплахи в на север, които северните държави в лицето на Канада, Съединените щати, Норвегия също поставят. И те ще бъдат също разглеждани в контекста на НАТО, ролята на НАТО там, а не на някакъв регионален формат. Така, това е, трябва да ви кажа, едно постижение на българското правителство и на българската дипломация, защото ние и по наше предложение се приема този подход в Черноморе да бъде НАТО подход. Така, по отношение съществува ли риск от инцидент в отношенията НАТО-Русия поради ескалация на въоръженията в региона? Първо, министър Митов каза, и това е ясно. НАТО приема балансиран подход, за да се отговори на заплахите, и НАТО има градация на реакцията си. Deterrence значи не е необходим баланс на силите. Нали? Ако отидем към отбрана, ще се върнем в студената война, когато от едната страната на границата се калкулира броя на дивизиите, на корпусите, на въоръженията, на танковете, на ракетите, и от другата страна се прави същото. При deterrence е важно политическото присъствие на съюзниците, както аз казах в моето изложение, че член 5 е реален и автоматически ще бъде задействан. Тоест, в България, допреди събмита, това е много интересно, нали, някои скептици по отношение на евроатлантизма твърдяха, че България няма никаква полза от членството в НАТО. Член 5 я се задейства, я не се задейства там, някой може да го спре. Сега се говори точно обратното, че НАТО, понеже предприема засилено предно присъствие, едва ли не вече е задействало член 5 и има агресивни намерения. Много интересна метаморфоза. Най-важното е обаче, че член 5 е реален и че Вашингтонския договор е жив и страните са единни. Затова те, чрез минимално военно усилие, достигат deterrence. Това е свързано и с ресурс. Не е необходимо да се премине към студена война и да се премине към гонка на източния фланг, която няма да донесе нищо на никого. Така че това, което е опасно обаче, и вие сте прав, това са инцидентите по време на учение. И тук вече има няколко инцидента, свързани с въздушни летателни апарати, с морски съдове, които, забележете, летят или оперират в международните пространства. И прехватите, които се извършват от руски самолети, или то повече с самолети, може да доведат наистина до инцидент. И така, на тактическо ниво, казвам директно, там стоят бойни командири на кораби и на самолети. Те могат, ако не им издържат нервите, нали, действително да предизвикат инцидент. Един самолет, който се сближава близко с един американски разрушител, който има перфектна система за ПВО, или най-новия британски разрушител, който 3 милиарда струва паунда, беше тук при няколко месеца, той има противоракетна система, която може да сваля ракети, такава ли самолети, и ако бойният командир прецени, че това е заплаха и нареди пуск, наистина ще стане инцидент. Ще бъде свален летателен апарат на друга държава в международни води или международното въздушно пространство. Затова и Съединените щати, и Европейските страни, и НАТО, нали, този диалог трябва да избегнем и такива инциденти. Тук сте много прав. Това са въпросите, на които аз отговорих. Понеже се повдигна въпроса на среща на високо равнище Русия-Черно море, всички страни от НАТО са суверенни да провеждат двустранни преговори и така нататък. Така че това, че се водят разговори между Турция и Русия, това са двустранни отношения, които по никакъв начин не засягат Алианса. Всички страни си имат приоритети, водят се и разговори САЩ-Русия, Германия-Русия и така нататък. Благодаря, господин генерал. Словашкият посланник изчерпи още. И сега предлагам да дадем думата на Торстен Гайслер за заключителни думи. Торстен, I would like to invite you to
say a few concluding remarks for our meeting. Well, just a few remarks on the topic of cyber attack. I think we are all conscious of what happens if we don't train and prepare ourselves for a cyber attack. We all depend on modern technology. If we don't have internet in our office, we want to go home because we are no longer able to work. If our mobile phones don't work, we can't communicate. We can't withdraw any money if the cash point, the ATM, doesn't work. Our hospitals, if they run out of energy, people will start dying. If the goods in the supermarkets melt, people will be without food within short time. So we need to prepare ourselves very carefully on all levels, technically and also regarding to training. Every single civil servant, every mayor has to know exactly what to do in the event of a cyber attack, where to go, and how to make sure that he can communicate with his subordinates. This is essential. And the solutions are there because they are old. There was a time when there was no modern technology. The biggest danger was then that the enemy would jam your radio. But we also, of course, prepared for that. So we have to prepare this scenario very, very careful to make it less dangerous. If we don't do it, if we don't have technical precautions, if we don't train everybody who plays a role in public security, then the risk is very high that we are hit by such a cyber attack. Also here, good preparation is a deterrent. If the opponent knows very well that we have prepared our stuff, we have found technical solutions, then we don't need to worry. But if we only talk about cyber attacks and are not conscious that this requires a lot of prep work, then we will be vulnerable. And this must not happen. Well, this is maybe the only point that I would like to make. Thank you very much. This is, I think, very, very valid point, and we have to follow up on this, on that point, because the cyber attacks is the future of the attacks. Сега искам две такива технически съобщения да направя. В петък ще имаме панаир за стажове, който може да го видите на нашата Facebook страница, сайтове и така нататък в Twitter-а. Неограничен брой пъти е поствано. Това ще е от интереси за млади хора, които търсят реализация, а също и за работодатели, които търсят талантливи бъдещи служители. А в събота имаме под егидата на Българо-американската алумни асоциация, пикник с Американското посолство, което също е за голяма част от младежите, които виждам, че са тук представени. От името на Дипломатическия институт към външния министър, госпожа Михайлова, фондация Конрад Аденауер и Българо-американската алумни асоциация, искам специално да благодаря на всички вас и да ви поканя на чаша кафе. Благодаря на панелистите или на всички от тях и в частност на тези, които все още са сред нас. Заповядайте!